Здрасти, Илия. Здравей, Томи. Днес сме при Intel в техния магазин в Сердика център в София, тъй като те представят чисто новия iPhone 6. За добро или лошо само неговата малка версия, която аз имах щастието да спечеля от томбола сред колегите журналисти. Изключително щастлив, тъй като съм един световно голям Apple фен. До момента не съм използвал iPhone 6, т.е. iPhone въобще, с изключение на няколко тестови бройки. iPhone 6 определено ме развълнува. За него може би най-важното, поне по моя вкус, е, че той е достатъчно голям, с 4,7 инчов екран. Искам само да направим едно сравнение в размерите. Това е моят HTC One, който е изключен в момента. Горе-долу идентични са. iPhone е малко по-тънък. Да, ето това е Nexus 5. iPhone е всъщност не е малко по-тънък. Той е доста по-тънък, доста по-лек и като цяло по-малко устройство, но всъщност наистина е голям телефон, което е за първи път от Apple. Другото много интересно нещо в iPhone, поне за мен, е неговата камера, която продължава да бъде 8 мегапиксела. Това мисля, че е трето или четвърто поколение iPhone, в което камерата е 8 мегапиксела, но отново има подобрения, по-добра оптика, по-широк затвор на блендата, по-добър сензор, по-добър автофокус, който е много по-бърз. Въобще камерата не е много добра, но за това ще говорим повече в петък в Джаджика на Б, когато ще ви представим по-подробно iPhone 6 и ще си имам малко повече време да го поразровя. Едно наистина вълнуващо устройство, може да си го купите в Intel още днес. Супер, мерси, Илия, до скоро.